Трети пореден ден, трети пореден епизод. Здравейте, скъпи приятели, аз съм Ники, вие гледате канала Board Again. В знак на огромната ни благодарност за фантастичната подкрепа, която ни оказвате, решихме късно в съботната вечер да не пестим сили и да запишем кратко видео, едва час и половина след края на матча за Community Shield между Ливърпул и Манчестър Сити, с директни впечатления, които излагаме пред вас непосредствено след края на среща, спечелена от червените с 3 на 1. Разбира се, ако този клип ви допада, знаете, че може да го харесате, като натиснете палеца нагоре, а пък ако цъкнете бутона subscribe, така ще станете наши абонати, ще ни помогнете, а ние, разбира се, сме ви супер благодарни за всичко това. Започвам с едно важно уточнение, затова съм си го записал, че по никакъв начин в този епизод няма да чуете да се правят някакви генерални заключения за сезона, който предстои, евентуално за битката за титлата между точно тези два отбора. Не бива от един матч, който все още, както и да го гледаме, се води част от предсезонната подготовка и на червените, и на Манчестър Сити, да правим някакви заключения и резултата да бъде показателен, дори да правим някакви прогнози за това, което предстои в следващите 8-9 месеца в един дълъг сезон, който дори ще бъде разцепен супер нетрадиционно от едно световно първенство. Така че в този епизод се съсредоточаваме върху детайли, подробности, тактически, по-общи, по-генерални такива заключения, именно и само от този двубой. Ако трябва да дам най-простия си отговор на въпроса защо Ливърпул победи в тази среща и вдигна трофея, поне за мен най-вече заради по-рационалния подход на червените. Какво имам предвид? Знаете, че Юрген Клоп се оплаква, че този матч не му харесва, че е в такава ранна фаза на сезона, че отбора все още в подготовка, че не е направил качествена такава. Това важи и за двата състрава. Струва ми се, че Ливърпул изигра матча именно спрямо възможностите си, които има в момента. Т.е. с по-прагматичен стил, с по-консервативни действия, с подредена и то страхотна игра в защита, може би не в идеалния, в перфектния, в така разпознаваемия стил на Марсиаци под ръководството на Клоп, но Ливърпул изигра матча така, че да го спечели с наличните си сили, да кажем по този начин. Докато Сити искаше да използва стандартния си стил, а се вижда, че при гражданите все още трябва време и това е напълно нормално за намиране на точната форма. Сигурен съм, че те първо ще подобряват разигравания, ще създават още положения и така нататък. Това мисля, че е основната причина Ливърпул да стигне до победата. Първо, защото предпочиташе да си защитава и с по-директен стил да създава положения. Съответно, имаше и по-висока ефективност в предни позиции. Холанд направи няколко пропуска, докато Марисаци, според мен, чисто процентно, без да съм гледал дори статистиката, използваха по-голяма част от своите шансове. Сити направи немалко пропуски. Ако тогава топката бе влязла във вратата, можеше да наблюдаваме и още по-резултатен матч. За мен много важен бе начинът, по който Ливърпул излизаше от пресата на Манчестър Сити, особено от онази, която сме добре запознати, че е насочена от гражданите в дарени зони от терена, особено по крилата, когато петима заобикалят разиграващите топката съперници, опитват да ги задушат буквално и да им я отнемат. Ливърпул на моменти показва, че може да излиза по стандартен начин с разиграване по тревата от тази преса и също се справя с бързо разцъкване на топката. Много направи и много пъти, дори това беше основната идея през целия мач за тима на Юрген Клоп, правеше излизането от тази преса с дълга топка към централната зона с остри пасове, а именно тези дълги топки не са случайни за Ливърпул. Още преди 2-3 сезона Юрген Клоп преобрази по някакъв начин играта на Ливърпул, вкара тези дълги пасове и те не се правят случайно, а те са целенасочени и си имат ясни адресати. Много пъти видяхме Мохамед Салах по този начин да бъде извеждан на дясното крило. Именно за това съм написал, че друга основна причина за мен е директният стил на Ливърпул с тези именно остри подавани, особено когато защитниците бяха затруднени в изнасяне на топката, вместо да се рискува, просто топката се праща по-далеч от вратата, с идеята така и да се създаде числено превъзходство в половината на Сити и атаката да бъде извършена на скорост. Това е най-общо, сега е време за малко повече детайли. Директно се прехвърляме към първия гол в срещата, отбелязан от Трент Александър-Арнолд. Виждате към момента, така съм поставил магнитите спрямо позициите на футболистите от двата отбора. В момента на паса на Тиаго Алкантара, надясно към Салах и знаете, той върна към Александър-Арнолд, за да може да отбележи, след като и Нейтан Аке злощастно отклони топката в своята врата в далечния гол. Акцента тук е работата или по-скоро липсата на достатъчно добра работа от Джак Грилиш. Той е точно този магнит, който виждате тук, и на Рияд Махрез. Т.е. двамата флангови футболисти в предни позиции за Манчестър Сити, които обаче трябва да бъдат по-внимателни, по-добре да разбират играта и в защита и да са по-активни, когато особено опитват да спират подаванията на съперници. Те може да не отнемат топката, но поне трябва да опитват да спират такива комбинации, каквито се получиха. Защото, както и в този матч, Сити се защитаваше предимно в 4-4-2. Когато си в такава постройка и когато, както и в случая с Ливърпул и с много други отбори, знаем в модерния футбол колко активни са крайните бранители, така наречените бекове. При Ливърпул имаме двама страхотни такива, ни от най-добрите Робъртсън отляво и Александър Арнолд от дясно. И когато те подкрепят Салах и Луис Диас, когато имаме по двама активни
състезатели от двете страни, ясно, че винаги крайният бранител на защитаващия се отбор се нуждава от помощта на човека пред него. Ако искате крилото, ако искате външния полузащитник, няма значение. Грилиш и Марес допуснаха доста грешки, особено в началото на мача през първото полувреме, защото тази ситуация се случи някъде около 10 минути, след като Александър Арнолд центрира някъде от тук. На втора греда за Андрю Робъртсън, той обаче не успя с глава да отклони топката. Тогава, вероятно си спомняте как Кайл Уокър се обърна и се скара на Риат Марес, защото той се мутаеше някъде тук. Уокър се беше прибрал, за да покрие човек в централната зона и да помогне на централните вратители, а Робъртсън беше оставен само. Именно Марес е човека, който трябва да го пази. Без значение дали бека дублира отвън или отвътре, а много често в този матч крайните бранители на Ливърпул влизаха навътре. Човека, който трябва да го покрие, да има основна отговорност за опеката му, е именно този, който помага на крайния бранител, хората, които седат на фланговете, в случая за Манчестър Сити. Така че в тази ситуация, общо взето, какво трябва да отбележим? Първо, че Риат Марес е този магнит тук. Той дори тук на дъската не си личи толкова, но той остави достатъчно голямо пространство и свобода за действието на Тиаго, за да може да пораде вдясно, не го затвори, не опита да спре паса или поне да не го позволи, да го затрудни, да не бъде толкова точен. Оттам насетне Джак Грилиш още в този момент на ситуацията, Бернардо Силва се връща в защита. Когато топката отива в Салах и той я получава, Кайл Уокър напълно логично, Жоао Кансело, разбира се, в тази ситуация, напълно логично отива срещу него. Сега тук Грилиш, без изобщо да погледне каква е позицията на Трент, който влиза леко навътре, остава на тази позиция и след това тръгна обратно нагоре по посока на Салах, за да получи. Още в този момент Грилиш директно отива да дублира Кансело в опеката на Салах. Нещо, което можем да разберем, защото ясно, Салах един на един може да нагледа всеки футболист в дадена ситуация и може да пробие в наказателното поле. Но в този момент Грилиш за мен е озадачаващ, че изобщо не погледна каква е позицията на Александър Арнолд, докато можеше пак да се приближи, но да не остане толкова близо и толкова близо до своето съотбор и съответно толкова далеч до Александър Арнолд. И след това се оказа, че Александър Арнолд е без опека. Родри в тази ситуация мисля, че беше човек, който също се придвижи насам. Той беше без човек и също беше далеч от Александър Арнолд и от него може да се потърси някаква вина, както и у Бернардо Силва, защото и той не се обърна да види, че Трент е сам. Но да кажем, че Бернардо Силва, поне през първата част, имаше обособената роля на вътрешен халф, логично влиза в линията на защитата. Някакси това е неговата задача, негова отговорност. Но поне за мен Джак Грилиш има основна вина и веднага ще направя препратката към реванша с Реал Мадрид и онзи безумен обрат, който се получи на Бернабел Шампионска лига през миналия сезон на полуфиналите. Може да видите видеото отново с такова тактическо обяснение на нашия канал. Джак Грилиш там също имаше основна роля, но за съжаление беше отново основен виновник за Манчестър Сити. По абсолютния същи начин отново той тогава не си покриваше хората както трябва и позволяваше тези центрирания да се случват. В случая не центриране, но удар пак от зона, в която той може да бъде много по-добър. Така че в развитие на сезона фланговите играчи на Манчестър Сити, които по принцип могат да бъдат супер полезни в нападение, трябва да работят доста по-усърдно и в отбрана, за да може Сити да се брани по-качествено, особено в големите мачове, в най-важните двубои срещу големите съперници. Най-логично за мен е директно да продължим с изравнителния гол за 1 на 1, тъй като по някакъв начин той беше идентичен. Отново с подаване на втора града зад гърба на крайния бранител, в случая Трент Александър Арнолд. Всъщност в този матч диагоналните пасове зад гърба на далечния бек, дали при разиграване на топката постепенно, дали при контратаки, бяха изключително често срещани от двете страни, но това винаги е сигнал, винаги е показател за класата на един отбор и друг път съм му казвал, че именно диагоналните пасове, супер честата смяна на фланга, по който се атакува точно с такива дълги остри диагонални топки, именно характеризира качествените състави. Тези, които го умеят, често и умеят да разтварят всяка една защита, именно с това постоянно придвижване на топката, защото при първия гол, това пропуснах да ви кажа, че вие добре си спомняте, че имаше първо диагонален пас насам, след това от другата страна и така стигна до попадението. Вече при изравнителния гол на Сити, по-интересното е, че той се случва след контратака все пак. За мен невъзпятия герой в нея, да, той си получи заслуженото, отбеляза попадението и е записан като гол майстор именно Алварес, той е магнита точно тук. Ситуацията към момента с подредените магнити е точно преди паса на Дебройне за Фил Фолдън. Но реално преди това Бернардо Силва от централната зона подаде към Алварес, Андрю Робъртсън бе човека, който остана с Алварес, очакваше обаче топката ще бъде зад гърба на защитата, вместо Алварес я свали към Холанд и той подаде към Дебройне. Дебройне нямаше директен пазач, тук нито един измежду Ван Дайк и Робъртсън не излезе по-бързо да скъси дистанцията с Дебройне, да му попречи на паса, но това е лесно да се каже, когато се прави анализ на дъската, друго е на терена при толкова висока скорост на ситуацията, на действията, които се случват. Реално Александър Арнолд се изнесъл в нападението, като Ливърпул доста бързо трябваше да направи прехода и
вижда се, че не успя да го направи толкова качествено и както се изисква в защита. Александър Арнолд изоставаше от гледна точка на Фил Фолдън, който имаше преднина, и Трент така и не успя да го настигне. Но тук отново отбелязваме подаването на втора града на Кевин Де Бройн, на един страхотен пас, без Фолдън да бъде в засада. Сега тук веднага ще добавя, че първо, да, имахме намеса на VAR, ясно гледаше се за засада, такава нямаше. Може би някои хора остават озадачени от това, че не беше отсъдено все пак нарушение и гола беше оставен, не беше отсъдено нарушение на Алварес, който направи добавката срещу Адриан. Много точно колегата Бой Борисов обясни в коментара си, че по принцип, когато вратаря сложи двете си ръце върху топката, се счита, че той има вече предимство в ситуацията. Само че Адриан наистина нямаше владение на топката. Това също трябва да се отбележи, че един вратар, да, може да докоснеш топката с двете ръце, но това не означава, че ти имаш владение, притежание, контрол над нея. Адриан със сигурност нямаше именно такъв контрол и такова притежание на топката, затова не беше отсъдено нарушение в тази ситуация срещу него. Поне това е моята интерпретация. Именно през втората част, това е едно от нещата, връщайки се на динамите пасове, което Манчестър Сити коренно промени. Имаше и такива моменти през първото полувреме, но през втората част, след като Сити много път се сблъскваше с добрата игра на Ливърпул в защита в първите 45 минути, не успяваше с пресата си да отнеме топката. Когато пък атакуваше постепенно, Ливърпул просто добре подреден отбиваше тези нападения. Сити започна много често да използва подавания зад гърба на отбраната, но не такива, които са фронтално, да кажем, срещу вратата, от центъра игрището зад защитата, защото това е лесно за отразяване и вратаря може да излиза, а именно такива топки горе-долу от тези любимите на Гвардиола полупространства, които са навътре от фланга, пасове от тук на втора града, остри топки, фалцирани, и така е вратаря, няма време, топката е остра, няма време да излезе и да я хване, и така съответно Сити създаде доста повече проблеми на отбраната на Ливърпул през втора част. Това за мен е основната причина и тук да се стигне до попадението за 1-1. И сега още някои неща, които ми направиха впечатление в двубоя. Поради липсата на достатъчно светло-сини магнити, преминавам към тъмно-сини. Мислех да напиша някакви неща от другата страна на дъската, но предпочитам да ги покажа тук на любимото ми поле с магнитите. Мисля, че е доста по-разбираемо. Подредил съм така магнитите, както, кажем, до 60-та минута изглеждаха и повечето ситуации. Ливърпул с 4-5-1 защита, с много подвижен Роберто Фирмино по двата фланга. И още тук казвам, че именно своето придвижване и помощта, която оказваше при опитите за отнемане на топката, бразилец се освобождаваше доста възможност за изява на Мохамед Салах от другата страна. Веднага ви казвам какво имам предвид. Много точно и колегите в студиото на Диема отбелязаха, че Ливърпул в този матч не пресираше толкова дълбоко, на всяка цена, в един стандартен за себе си стил, да притиска разиграващи футболисти на Манчестър Сити. Напротив, беше готов да изчаква, имаше търпението да изчаква грешка на съперника и да я предизвиква в някакъв определен момент. Имаше точни моменти, например, когато топката стигаше на Нейтан Аке, когато халфовата линия на Ливърпул изведнъж пресираше в централната зона. Аз много се впечатлих от поне 3-4 ситуации, които преброих, от начин, по който Хендерсън си стрелваше като ракета от позицията си до Тиаго и Фабиньо, като тройка в центъра на игрището, и стрелваше се като ракета, за да предизвика грешка от Нейтан Аке, поне да му попречи да направи подаване към фланга или някъде във вътрешността. И най-вече с това свое предвиждане, аз поне за себе си забелязах, че Мохамед Салах нямаше чак толкова сериозна роля при пресата и тези възможности за отнемане на топката. Той, да, включваше се в защита, чак когато се прибираше, да кажем, толкова навътре по игрището, но общо взето тук оставаше свободна роля. И именно много енергичните и ударени действия в защита на Луис Диас от другата страна и на Фирмино, и цялостното придвижване и на Фабиньо и на Тиаго. Тиаго изигра страхотен мач между другото. Всичко това даваше шанс на Салах да бъде по-свободен, и също в студиото на Диема беше казано точно това, че повече атаки на Ливърпул минаваха от дясно. Но предвид, че и Кансело, и Кайл Уокър от двете страни играеха супер широко, изнесени високо, за да може пък тази четворка на Грилиш, Марес, Де Бройне, Холанд да бъде в вътрешността заедно и да има повече възможности за комбинация. Предвид, че тук оставаше огорена зона, затова и Салах получаваше повече топки и се атакуваше през тази зона. Но мисля, че Хендерсън свърши много важна работа от такава гледна точка. Казах ви за четворката тук, но с подредена си игра в защита, Ливърпул не даде много докосване нито на Холанд, нито на Де Бройне през първото полувреме. Затова и през втората част Де Бройне се откъсна някак от Холанд, превърна се в стандартния Кевин Де Бройне, който получава топката в централната зона, дриблира, страхотно движение. Просто той предизвикваше атаките, създаваше головите положения, като в тази му цел помагаше и Бернардо Силва, който през първата част за мен просто игра по-скоро като втори опорен халф заедно с Роди, на моменти връщайки се около защита, докато след почивката стана доста по-офанзивен, когато Сити трябваше да изравнява резултата. За мен през първо време в дарени ситуации Сити просто не изглеждаше като себе си, затова казвам, че в момента просто гражданите не изглеждат в добра форма и те първо ще подобряват и сигурно ще са много по-добри в някои от следващите мачове с Ливърпул, кой знае колко много ще гледаме през сезона, но за мен на моменти атаките на Сити през първа част бяха
прекалено стандартни, прекалено еднакви, просто някакси топката вървеше по-бавно от това, което виждаме обичайно от гражданите. И тъй като точно тези възможности за пробив през вътрешността, се говореше много, че с Холанд и с Дебройне Сити ще може точно през вътрешността да атакува повече и то качествено, така да освободи пространство за крилата, сега не се получи. И така просто Сити на момент си атакуваше през крилата, някъде тук топката се губеше, защото имаше достатъчно играчи на Ливърпул, които успяваха да пресират. И като казвам пресират, ще опитам набързо да обърна нещата и да ви покажа, например, когато Манчестър Сити пресираше, какво се случваше. Обичайно Манчестър Сити как пресира? Връщам бековете, които винаги също са изнесени по-високо напред. Когато Манчестър Сити пресираше при изнасяне на топката от Ливърпул, обикновено това се случва с петима играчи. За повечето хора е добре известно, че Сити винаги гледа да затваря опонента си с топката някъде по фланговете. И когато петима човека атакуват съответно хората и затворят възможностите, Сити така опитва да отнеме и съответно да създаде бързо голово положение. Ливърпул обаче в такива ситуации един-два пъти показа, че може да разиграе добре и да излезе с топката по тревата. Това ви казах и в началото на видеото, но в доста други моменти имаше ни дълги пасове, дали от Александър Арнолд веднъж диагонална топка към този фланг, дали пък от тази страна някой от футболиста, който получаваше, просто риташе в предни позиции някъде към Фирмино или към Мохамед Салах, съответно към Луис Диас. По този начин Ливърпул си спести доста главоболие, си осигури повече спокойствие при разиграването, не даде възможност на Манчестър Сити така да притесни най-вече защитниците, да им вкара повече мисли в главата, отколкото трябва. Някакси Ливърпул разчиташе дори да изчисти по-напред, колкото и опростено да изглежда, дори на моменти, най-вероятно някой фенове на Сити си каза, айде стига с тези изритани топки, но това беше метод, чрез който Ливърпул си осигуряваше най-вече спокойствие. И за финал наистина бързо няколко думи за чисто индивидуално представяне, като започнем от Арлин Холанд. Мисля, че всички видяхме, той беше леко припряян, хаотичен, на моменти леко изгубен по терена, демонстрира асинхрон или по-скоро нямаше синхрон, така да звучи по-ясно, със своите съотборници. Имаше поне за мен твърде малко докосвания при разиграване. Ясно е, че стила му и ще се промени, няма да е същия като в Боруси Дортмунд, но там много участваше в разиграването и за това ви говорих в специално направеното видео за него, което може да намерите на канала, но за мен той много рядко изобщо докосва топката. Да, имаше своите шансове, направи пропуски, но всъщност това бяха част от малкото му докосвания в мача. Един нападател, особено като Холанд, мисля се нуждае от това да бъде по-въвлечен в действията на своя отбор и така може и при по-малко шансове да бележи, но да, странно е, че той не беше достатъчно ефективен. Все пак, колкото и талантлив да е Арлин Холанд, явно, че ще му трябва време за да свикне с новите си съотборници и все пак с стила в Англия определено беше притеснен, че осъзнава какво се случва, че това е първи му официален матч и много погледи са вперени в него, така че и той човек в крайна сметка, а не само машина, както си мислехме до момента. От неговата игра мисля, че пострада и Кевин Дебройн, затова той имаше ограничено въздействие върху играта на Манчестър Сити през първото време, но ви казах преди малко през втора част, той промени и позицията с най-вероятно и Гвардиола и указанията към него, да, там Сити не случайно създаде и доста повече голови положения. Отбелязах вече, но Тиаго Алкантара направи фантастичен матч, като изнасяне на топката, като преса, особено в директните битки с Родри, дефанзивния хал в състава на Манчестър Сити. Тиаго в повече случаи беше по-успешен от Родри, имаше страхотни моменти. Не съм мисля, че поне за мен той беше най-силният футболист на Ливърпул в тази среща, направи ми страхотно впечатление. И да отбележим доброто включване на Дарвин Нуниес. И го казвам не защото отбеляза гол, не защото спечели Дуспа, макар че там топката изобщо нямаше да влезе във вратата, но играта с ръка си беше факт и не мисля, че Дуспата може да бъде оспорена. Но най-вече мисля, че той направи добро включване заради движението си. Казах ви и в видеото, което пък направихме за него на канала и също се надявам, че ще гледате, че той винаги е нападател, който търси положението, търси пространството, търси нещо да се случи. Не е нападател, който чака топката. Той винаги дебне грешките на защитниците, къде има празни пространства, именно създава положения и създаването на положение не само да поредеш топката, но и когато именно се озовеш позиция, в която можеш да получиш. На мен това ми направи впечатление в играта на Дарвин Нуниес. Тук не говоря толкова за гола и за спечелената дуспа. Може би човек, който не се радваше толкова на успеха на Ливърпул, ми зададе такъв въпрос именно малко по-рано тази вечер с три въпросителни знака. Какво му е бил толкова чудесен дебют на Дарвин Нуниес? Мисля, че за 30 минути направи доста. По никакъв начин това не значи, че сега ще вкара 30 гола през сезона, но просто отбелязваме, че в този мач се справи доста добре. Това са моите скромни, макар че пак стана дълго видеото, впечатления от мача между Ливърпул и Манчестър Сити. Интересно ми е какви са вашите, какво бихте добавили, с какво не сте съгласни и каквото ви е на душата, може да си го излеете в коментарите, ако видеото ви е харесало. Натислете палеца нагоре, ще се радваме да коментирате, да го споделите. Ако много ви е допаднало, да станете наши абонати. До следващия път на Board The Game. Благодарим за вниманието.